доколкото съм информиран, Валери Симеонов е направил коментар в Бургас. Той твърди, че подобни думи не е казвал. А знаете, че когато излезаха публичните снимки за заместник-министъра на регионалното развитие, вчера, когато той си подаде оставката, премиерът Борисов беше категоричен и прие неговата оставка. Също така днес, доколкото съм информиран, премиерът също е разпоредил да бъде уволнен служител от Министерството на отбраната, който с подобни снимки също го има някъде в Фейсбук пространството. Така че ние сме категорични и сме заявили принципната си позиция. Подобни снимки, подобни изказвания няма да търпим. А що се касае до Валери Симеонов и начина, по който ми задавате въпроса, аз смятам все пак, че трябва да имаме в предвид и това, което той не се заявил в Бургас, а той отрича да е казал тези думи, които са написани. Разбира се, че всяка една от партиите може би е в правото си да изгражда своята защитна теза, но знаете, че правителството трябва да бъде стабилно и премиерът Борисов няма да търпи подобни случаи или подобни хора да бъдат част от екипа на сегашното управление. Той има заместник-министъра, има добри професионални качества, поне това е оценката както на регионалния министър, така също и на колегите, които са го представили със съответните биографични данни. Но знаете, че някой път постъпки, които си направил в миналото, могат да бъдат използвани много умело, когато вече влизаш на по-отговорни позиции в управлението на страната и влизаш в реалната политическа сцена.